Здравейте на всички, от мен Мира и добре дошли в моят канал. В днешното видео ще ви покажа билети от БДЖ, които ние си закупихме с моят съпруг, за да пътуваме до морето с спални вагони на нощния влак София-Бургас. Не зная вие дали сте ползвали досега нощни влакове, но ние решихме тази година да си създадем един малък комфорт и удобство и да използваме услугите на БДЖ. Като искам да ви кажа, че билетите за спалните места в нощните влакове, особено по тази линия към Бургас, много бързо свършват и за това ние имахме информация, че трябва да дебнем момента 30 дни преди датата на нашето пътуване да отидем и да си вземем билети. Така и направихме. Взехме си билети за отиване и за връщане, при което ползвахме отстъпка от цената на целия билет. За да бъдем двамата с половинката в едно купе, си заплатихме трите спални места в купето и също така цената ни излезна много изгодна, защото отиване и връщане с спални места в нощен влак за двамата платихме 162 лева и 70 стотинки. Като цената според мен е съвсем поносима. С спалните места ще си починем и ще пътуваме комфортно и на сутринта ще се събудим на морето така бодри, отпочинали, ведри, за да можем да се насладим на изгрева, на морския полъх и въобще на всичко, което предлагат нашите български черноморски курорти. Надявам се климатизацията в спалният вагон да е добра, но това ще разберете в следващото видео, което ще направя и ще споделя за условията, хигиената и въобще обслужването в спалните вагони на нощния влак София-Бургас. Ако каналът ви харесва и видеята, които създавам, са ви полезни, ще се радвам да ме подкрепите с един палец и да споделите видеото за други хора, които имат нужда от подобна информация. Благодаря ви!
Ако каналът ви харесва и видеята, които създавам, ви допадат, ще съм благодарна да ме подкрепите с един палец. А също така, ако намирате, че информацията, която ви поднасям, е полезна и за други хора, можете съвсем спокойно да я споделяте и да бъдете активни в канала. Благодаря ви и до нови срещи!